Здравейте хора, и днес сте в моята поредица на Майнкрафт. И пред вас правя сервера и се казва YouTube. И почваме. Това е първият епизод, ще качвам още клипове и ако имам много харесани абонати, ще направя собствен сервер да влизате и така. Нека да започваме. Ще правя стримове по-напред. Много зависи как се развием. Добре, оправи се. И просто да видим как ще се развием първо по-напред в клиповете. Другите ми клипове може да с мен да играе Жокера БГ. Той е един мой приятел, където той да играе доста и с него да събере малко абонати. И с Жокера ще качам стримчета през ден, през два, защото сме на училище и трудно. И така, да направим една кирка. Първата цел ми е да направя кирка, защото аз винаги си правя кирка. Почвам да си копая надолу. Дай с пръчката да изкопая дърта. Като го изкопая, ето камък вече. Събирам 6 камък. Ето тук така. И почти винаги намирам колд. Не знам как. Ето 6. Изкачвам нагоре. Правя си една брадва и една кирка. Трябва да търся овци. Първата вечер не знам къде да го направя и къде да оцелем първата вечер. Идеи. Мисля първата вечер тук. Дали ще е удобно? Нищо не знам. Включил съм режим. Така. Само за първата вечер. Тук добре ще. Да, само за първата вечер. Само да ви кажа, че първата вечер ще го оцелявам с изи, нормално, по-точно. На зомбитата, защото на хард първата вечер ще е много зле, защото нито сме се развили, нищо и просто лошо. Трябваше първо да видя да си направя едно легло, но малко гадно. И така. Опа! Ето там ще сложи дирт. И така. Даже ако ми хареса как тук си направя барлогата, не наричам го барлога, нека същото. И така. Дирт отгоре. И за първата вечер сме готови на 0. Така. 2 печки тук. И да наберем малко дърво. Тук лош вещица ще има и ще го убия. Но малко лошо, защото съм сам в себе. Но лесно се убиват вещи. По-точно как се наричат? Вие как ги наричат? Аз ги наричам, не знам, защото вещи. Но ще набера 20 дърво. 20, да. Накрило. Ако може даже 20 и колко, там излезнат 21.
влизам в къщата и ще направя едно нещо. Ще е малко код. Ето така. За да стане малко код. Имаме код. И така. Аз ще отида да набера много дърво за код и ще си направим една мъничка вила за първи епизод. Втори епизод ще може би днес или утре. И втори и трети може би ще са утре. Задължително утре. Но не съм съдна. По някои дни може даже да не качвам клипове, не знам, защото училището, после домашни и така. Не знам как ще стане с канала ми. И той дали изобщо ще се развие или не. И затова просто е така. И този канал го правя просто така за кеф. От скука. И ако имам абонати, това ще ме вдъхнови, ще качвам още клипове. И така. Идвам в къщата на тия 4 дърво. Според мен добре. Или малко предложение давайте. Ще сложа 20. 4 тук целият код. Отивам за още дърво. Си направим после миничката и така да се поразвивам. Не знам, но ако се ще лага, сигурно, защото програмката за снимането ми е малка, не е много качествените, но това. Но сега с тая програма ще снимам. И ако искате да ви покажа коя програма е, пишете в коментарите, ще ви пратя линк. Ще оставя линк и първо пишете в коментарите. По-напред в клиповете ще оставя един линк. 4 дърво. Айде, един стак да наберем. Точно един, да. Това ще ми е за първи епизод. След малко го спирам. Само една минутка. И спирам епизода. Само да отида да направя факлите и така. Това ще е за първи епизод. И ако ви хареса, може да се абонирате и да сложите лайк. И така, само да видим. Добре, доста код. Yes. Малко факли. Така. И, както казах, ще направя една табела. Защото се влизат приятели. Къща. Така. На. Така. Сега. Гамер. Дона. 32. Довиждане. Чао.